Как сте, братя българи? Изтрезняхте ли вече от пиянството, че сте махнали тиквата от власт? Сметките, които плащате за газ, за топла вода, за ток и в магазините, това, че с примерно 50 или 100 лева може да закупите почти двойно по-малко стоки, изтрезняхте ли от плащането на тия сметки и на високите цени на стоките и услугите? Надявам се да сте изтрезняли, защото в противен случай не ни чака нищо добро. Много пъти ви говорех за тия неща, много пъти така с клипове, с всичко и в ироничен стил дори понякога ви питах какво и беше на България при последното правителство на ГЕРБ и Обединени патриоти с под 3% годишна инфлация, с под 5% смъкнат сив сектор, с смъкване на газта с 40%. Историческо беше това смъкване, което Бойко Борисов договори. Какво ви беше на цялата тая работа, че се подведохте по едни лъжци и популисти? Новите партийки там. На промяна, на подмяна, код да им кажем. Какво се случи, че толкова изпростяхме за пореден път, че популизма да победи? Как сте сега? Доволни ли сте, като ходите да си плащате сметките за газта? Нали, някои са на такова парно? Доволни ли сте в магазина, като влизате и като виждате как с 50 или 100 лева почти двойно по-малко стоки може да си купите? Доволни ли сте от начина си на живот? Пенсионерите доволни ли са, че над 1 милион от тях са взели по-малко пенсия за януари и то в кризата? И парите отделно, добавката от 120 лева е смъкната на 60 лева. Това как е? Добре ли е? Как се чувствате? Аз много се радвам, че тия неща се случват, защото народа си го заслужава. Това си е причинил народа. Това ще си понесе в момента като последствия. И жалкото е, че всички го понасяме заедно това нещо. И тези, които сме имали разума и така отговорността като граждани, да мислим какво правим, когато гласуваме и когато обсъждаме политика с другите съграждани. За съжаление, всички заедно ще страдаме. Това нещо ще се задълбочава, както съм ви казал. Предупредих ви още, даже аз не ви предупредих. Радев, когато спечели втория си мандат, аз написах публикация честито на бизнеса в България, честито в кавички. Защото това честито за българския бизнес, е сега ще го разберат, те вече го разбраха, гледа го там Алибегов как мечи, нали, и човека оплаква се, защото едно и също заведение, примерно, е платило 8000 лева през юни ток, същото заведение за декември или там за кога, за ноември-декември е платило 33 000 лева ток. За това ви казах, над 50% сигурно, почти сигурно от фирмите в България ще фалират през 2022 година, защото това са си поръчали. И сега си бизнеса, не само обикновените граждани и пенсионерите искам да питам. Аз в момента искам и да попитам бизнеса, какво става? Тиквата нали се ви пречеше? Тиквата нали се ви пречеше? Нали нещо сте бяхте недоволни от него? Сякаш затворите, какво става? Кът фалирате? Какво ще правите? Свикнали сте на по-нормален живот, нали, около средното ниво, тия с по-малък бизнес и по-среден. Какво ще правите сега? А? Ходите пак, викайте срещу тиквата, организирайте даже хора да гласуват против ГЕРБ пак. На пачи яйца се насадихте. Докато не си научим урока, че за популисти не се гласува и че не се гласува наказателно и протестно срещу едно шкафче с
снимано с евро и кюлчета и с пет записа там с псовни на Бойко Борисов, докато не си научим тоя урок, е това ще бъде. И съм ги питал много хора. Тиквата не го понасям. В къщата ти ли? Любовник ли ти? Какво ти зависи от него? Всеки път. Той човек е събрал най-големите специалисти. Видяхте ли ги сега тия новите парашутисти колко струват вече? По-бавно. Видяхте ли ги колко струват тия новите парашутисти? И какво се случва в момента? В каква криза? Предупреждавах ли ви с публикации от 3 години за диктатура на Радев плана и плана Жан Виденова взима втора серия? Смяхте ли ми се? Обиждахте ли ма? Айде сега честито. Няма да ви жаля. Това е, това сте ви. Злоба, простотия, завист, това е. Дано сте изтрезняли поне, че сякът се обърне каруцата, както ви казах, след няколко месеца там, април-май, да ви дойде акъла в главата, да ви дойде акъла в главата и да знаете вече какво да правите и как да гласувате. Това са нещата. Гадно ми е, отвратително ми е, но който каквото си е направил, това ще си понася като последствия. Такива са нещата, болно ми е, отвратително ми е. Не знам вече с какви думи трябва да се приказва, но се надявам, ако април-май приключи това изродче, което си роди тая четворна коалиция, да избереме едно, да направим един нормален вод и поне от юни, юли, август да започне някакво възстановяване в тая държава. Парите, които ви казах, че едно изречение нямат новите партии за плана за възстановяване, които Бойко Борисов договори от Европа, 29 милиарда евро, от които само 4 или 5 са, не съм сигурен за точната сума, 4 или 5 само са дълг. Всичко друго е безвъзмездна помощ от Европа към България. Една стотинка не сме взели оттам. Чуждестранни инвестиции над 50-60% спрямо предната година са паднали. Колко още да изброявам? Икономиката, колапс, понеже съсипаха всичко с тия зелени сертификати и тия глупости, няма как да работи бизнеса, следователно няма обороти, следователно няма приходи от данъци в бюджета. Следователно при по-ниски приходи, разходи, при по-високи разходи, какво се случва? Сещате ли се? Външен дълг до дупка. 3,3 милиарда служебния кабинет и сега тук сигурно ще има още 5-10-15 милиарда и ай честито, пак ние ще ги пращаме. Бойко беше смъкнал под 19% от БВП външния дълг. Сега ще видите какво става. Честито на всички. Айде честита 2022. Много поздрави!